Здравейте! Здравейте. А вие откъде звъните и как се казвате? Иван от София. Иване, какво работите? Механик. Механик, добре. Шеги и закачки с зрителите. Минава времето на Лина. Механик. Механик, добре. Кажете сега, кой е отговора? Голям педал. Оле, Иване, как може такива неща да говорите вие, типично за механиците, такива глупости? Ами да, типично. Видиш ли механик, чакай от него някаква глупост. Кой е отговора? Голям педал. Оле, Иване, как може такива неща да говорите вие, типично за механиците, такива глупости? Продължаваме напред. Благодаря, грешен отговор. Продължаваме напред с следващия зрител. Как се казвате вие, откъде сте? Аз съм Николай от Пловдив. Ники от Пловдив. Виждали ли сме с вас? Не. Добре, ама сме се чували май. Аз ви виждам. Вие ме виждате, аз обаче не ви виждам, ама си ви представям. Представя си го, Лина, но представа си няма какъв отговор ще й даде Ники. Аз ви виждам. Вие ме виждате, аз обаче не ви виждам, ама си ви представям. Казвайте отговора. Голям мазол. Ама, Николай, аз не обичам да си представям такива гадни неща, ни големи мазоли и такива неща. Не е грешен отговор. Ако питате мен, госпожа Игнатова, Лина току-що си представи Николай с големи гадни мазоли. Вие ме виждате, аз обаче не ви виждам, ама си ви представям. Ама, Николай, аз не обичам да си представям такива гадни неща, ни големи мазоли и такива неща. Не е грешен отговор. Но на телефона вече е и следващия зрител. Да видим какво си представя той като верен отговор. Аз съм Наско. Наско, къде звъниш? От Варна. Откъде? От Варна. И с тебе познаваме се вече, нали? Вас ви съм ви гледал потреб. Добре. Айде сега, кажи верният отговор. Срам, ама цикъл. Абе, срам, не срам, ама работата става по-зле. Отрън, тебе глуп. Срам, ама цикъл. Абе, Ваню, къв цикъл, Васко, Наско, чакай, Ваню, Васко, Наско, Маско и така нататък. Леле, не знам, забравих как се казваш. Генчо, Пенчо, Атанасиас. Ваню, Васко, Наско, Маско и така нататък. Леле, не знам, забравих как се казваш, ама какъв е този цикъл, дето се гони. И ти си зациклил яко, бате, майна и така нататък, въпреки че си от Варна. На телефона вече е, може би, зрителят с верния отговор. Казвайте отговора. Голям съсил. И голям съсил не е. Голям педал. Голям мазол. Срам, ама цикъл. Голям съсил. След тази уникална поредица, водещата Лина тотално изтреще. Виждаме се нормално. Звъним. Чуваме се. И като се чуваме, започваме да... Така лекичко да се клатиме, защото се възбуждаме тотално и безвъзвратно. Уважаеми зрители, и си казваме, че ето сега е момента, в който наистина... Какво? Само 3. What would happen if Alexander the Great came back today and reunited his empire? Език и литература. Какво стана? Присрами се. Аз не съм ненормалник. Аз съм нормалник. Колко години е Тома? На 102. Айде, че днеска не съм в настроение да бием жени. Виждаме. Ега ти простак. Лъчо е получил двойка и го е страх да се прибере. Много правилно. Манева, отваряй вратата веднага. Манева, ще разбия вратата. Отваряй, ти казвам. Отваряй, Манева. Тази жена там. Колко много сте горите, Фада! Колко сте жалки! Как сте се вие ли запалихте чергите? Да. Госпожо, вие? Успокойте се, какво е? Защо го направихте? Признавате, че сте запали пожара? Да, защото ме дразнеха и просто ми писна от тях. И сега се кефа максимално и хич не ми пука. Успокойте се. Само не ми казвай, че детските ги харчиш за тези парцалки. Ами харча ги, инвестирам в себе си. Нали трябва да ходя по интервюта, да съм представител, няма да хода като просекиня.
Она нарочно е забременяла, за да го върже и да ми го отнеме, да ми го отмъкне. Няма никаква милост и жалост. Само преструпвани. Адиос, muchachos, compañeros! Бай-бай, чао! По дяволите! 21 век живеем, мамо. Живеем във Враца. Не е хубаво така. Да дойде да ми каже, ще му сложа да иде. Ама не да взима цялата тава. С нас се свърза Лиляна Михалева. Тя твърди, че сте баща на 13-годишната й дъщеря. Коя това, бе? От къдя на къдя, бе? Зели. Какво да съм взел? Зели. Кое? Зели. Какво зели, ма? Искам моите деца да завършат висше образование. Питам, кой ще им даде пари? Кажете ми! Съм агресивен съм, няма кой да ме оплаши. Ти срещал ли си, бе? Като те плювне ще удава. Това ли ти е приятелството? За 5 пакета брашно. Аз 5 пакета ли брашно струвам навън, ма? Аз съм на филейки пържени. Не ме закачите, че му дарил лукса. Пържена филийка. Да треперят всички. Шип, yes, no, yes. Ти ми звъниш, аз си шип. Да еба мухата ти, да еба. Майка ти да еба. И аз съм от СДС. Студено ли ти е? Да. И на мене. Студено, нали? Студено много. И аз съм от СДС. И аз. Химията изучавам за последен път. Лошо смесих веществата, сълзите текат. Един умрял гълъб. Надали. Ми той е кръв. Ма не може вика, как ще да е гълъб? Ми той е умрял, ма. Защо си извън колата? Айде, Бербо! Защо си извън колата? Защо си извън колата? Да не съм те видял. Вчера му звънях, не ми дига, викам спокойно, бе, приятел. Какво се притесняваш? Спокойно. Какво се тресеш? Викам спокойно, всичко ще бъде окей. Не пееш хубаво. Пея страхотно. Нашмъркан съм като купеле, разбираш ли? Влизам в парламента и почвам да бия наред, бате. Направо ще троша кокали, човек. Ау, ще ги избия. Братко, би ли ми дал малко овес? Не. Но аз гладувам, братко. Както и аз. Високата клющава фигура хвърли овеса си по мен. По мен, братко мой. Вярвам, че са ме харесали. Не, братко. Виждал съм това и преди. Виждал съм много неща. От тръмжащите таласъми, в които високите слаби фигури се качват, за да препътуват отвъд хоризонта, до фигурите, които реват всеки път, когато една от тях изпадне в дълбок сън. От моят опит съм научил, че те дават допълнително овес само на тези от нас, които ще отидат в бараката на смъртта. Ще направят страшни неща в бараката, брате мой. Лъжи! Бараката е мястото, където избраният отива да яде с високите хилави богове. Ти си глупак, братко, и трябва да останеш в кълта с твоите малоумни идеи. Не, братко! Повярвай ми. Сподели този овес с мен и не ще стигнеш дебелината, искана от тези високи фигури. Те ще пожалят твоят живот. Аха! Значи всичко това е било, за да изядеш моят овес. Наистина си мизерен, братко. Аз не ще вярвам твоите лъжи, братко. Когато ме изкараха извън острите огради и ме натикаха в ръмжащият звяр, който ме заведе отвъд хоризонта, аз го видях. Бе някакъв вид събиране на високите клющави фигури. Те ме поразходиха малко и аз видях истината. Видях как високите клющави фигури консумират нашата плът. Моите очи не ме лъжеха, братко. Миризмата на плът със сигурност бе наша. Те навдигнаха плътта над огън и оставиха да изгори преди да я консумират. А те не само я консумираха, те се наслаждаваха.
Устите им извъртяни в страховити усмивки, а някои от тях дори пъшкат от щастие, докато консумират нашата плът. Тези фигури са консуматори, братко мой! И не са с нищо по-различни от червените космати демони, които консумират и тероризират нас и нашите приятели с пера. Твоята история бе забавна, братко, но не ме убеди. Аз ще се изям овеса и ще вечерям с високите клющави богове. Съжалявам те, брате мой. Твоите очи са прекалено слепи, за да видят светлината на заслепяващата истина. Аз ще се занимавам с твоите останки, след като те консумират. Както консумираха нашият баща, нашата майка и много, много други. Извинете, какво държите в ръката си? Господ да ги благослови! Поръчах вентилатора, ми пратиха вибратор! С това да си вентилирам гъзали! Ви Лазаров? Госпожа, в туалетната съм се рад. Моля? Правих легло, измих тиган, аз съм мъж разбран. Ножка работа извърших, отсякох дърво. Не съвсем, но хванах място, малко плувах и на нинджа се преструвах. Взех джаджа от блок, свири ми 4 ног и дори заснехме клип. Извинете. Какво получаваме, ако спечелим? Дюнер с повече чеснов сос. Where are you from? I think I can speak your language. Бегай от тука, бе, момче, че идвам от Витошка. Бабо, искам кюфтета! Ей, сега ще оправя тебе! Този възрастен господин ще ми каже. Как възрастен? Та съм по-млад от тебе. I don't fuck with you. Ударили сте 6 коли. Колко? 6. Не е верно, бе, госпожо. А колко? 18. Искам моите деца да завършат висше образование. Питам, кой ще им даде пари? Кажете ми! Тя твърди, че сте баща на 13-годишната й дъщеря. Коя това, бе? Ма откъдя на къдя, бе? Дали един умрял гълъб? Надали. О, ми той е кръв. Ма не може вика, така че да е гълъб. Ми той е умрял, ма. Абе, това не е футбол, бе! Това е цирк с педали! Ебал съм ти играта и виртуалните ритни топковци! Значи при този шум ме чухте като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисехте.